Имало едно време в страна пълна с магия и чудеса, един мъдър и добър магиосник на име Минчо. Минчо обичаше да изследва света около него и да учи нови неща. Той имаше една малка котка на име Туци, която беше неговият постоянен спътник. Един ден, докато Минчо и Туци се разхождаха из вълшебния лес, намериха група недобронамерени феи. Тези феи причиняваха много проблеми в близкото село, правейки всякакви номера на жителите. Минчо знаеше, че трябва да сложи край на това, но не беше сигурен как. Туци обаче, като умна котка, имаше идея. Тя предложи да използват нейната способност да вижда в тъмното, за да се приближат незабелязани до феите и да ги изненадат. Минчо се впечатли от находчивостта на Туци и се съгласи с плана. Заедно Минчо и Туци се приближиха незабелязано до феите и ги уловиха, точно преди да направят номер и лоша шега на група селяни. Феите бяха изненадани и се извиниха за своето поведение. Минчо им прости, а в замяна феите се съгласиха да помогнат на селяните, използвайки своята магия, за да създадат красиви градини и изобилни реколти. От този ден нататък Минчо и Туци станаха известни като героите на селото. Те останаха близки приятели и продължиха да изследват вълшебния лес, винаги готови за следващото си приключение.